Ще сме опорва. Чай, бла. За да ребепците. Чай, че съм с пищаци. Курс за дуки. Ма за само дуки или за дуки? Ми за двамата. Оче, дуки кой да бана? Ми ще бана ясно. Ма ти сега ще играеш? Много ясно. А що ще играеш? Ми за вина броски. А, аромат ще загубиш. Да, аз така мисля. Не, няма да загубиш, защото на бот лейн ще сме блицкранк и вейн. Блицкранк е в пърст. О, аз играх вейн. Да, бе, видях. Справих се хипер добре, в смисъл. Но тя вейн е изи. Хипер изи е, наистина. Да, бе, просто бате, това е basic attack champ. Само ето ти не е basic attack. Да. Доки ти знаеш, и че ако съсед обустиш някой в стената, го стънваш. Но аз че знам. Добре. Ами, защото с Тристана не е така. Тристана Султа не е ли също така? Не е така. Аз съм Nobody, ти си кокошка. Ти познаваш кокошка Бъди. Не, аз познавам майката и сестрата Нолев. Това върче е много готино. Давай, нали? Добре, бе, искам да си купа АВП, аре, така, благодаря ви. Дева, сега това те ми тима няма да бане. Ам бана, ше, what the fuck. Аре, блицкранко. Вика, рини нига. Не баше са блицкранко, бате, от 10 куки и няма да си цели нито една. Да даде някой блицкранко год. Чай, че тук е. Аз съм голямо нупче. Доки, аре вече тапър да играем. Ми... аре? Аз съм някъде до... Аз някъде 9 часа съм вкъщи. Доки, аре утре на бокс. Аре, много ясно, ама аре, ако искаш през деня и после у нас. Айде. Аре. Увъртит. Доки, знаеш какво? Ще се спукам от лига. Ще ти кажа увъртит. Увъртит. Ще се спукам от лига! Увъртит. Ко ми казваш? Увъртит. Доки? Ебати ноускопа! Втори ноускоп! Браве, Доки, бе. Фейска му видиш после клип. Добре. Втори ноускоп, вика! Втори ноускоп, вика! И крещи! Да, и това не е вярно. Трети ноускоп! Четвърти ноускоп! Рабаше не е вярно. Рабаше вярно! И след това ме убиват Думблес. Аз си мисля, базикаш ли си сериозно? Не се базикам това, защото това искам го видиш. Това бяха сик и стрели буквално. Аре, стига бе, кой лефт нове? Меки ти, ооо! Бате са, ах, добре, намерени. Аре, Blitzcrank God, искам Blitzcrank God support. Са игра на Cobblestone и влязо в Kinect. Кемпене в Kinect, чакай. Хаштаг, когато друг има в Kinect. Не ти има топ! Всъщност ти има топ. Не, убиха ме през Кенефа. Нали, Дуки? Не! Ма, Дуки, а ти си на Cobblestone, ама няма мап с замъка. Абе, Дуки. Да, бе. Чай, че тук пак направих същата грешка. Има един друг мап с Кенеф и The Lake, нали? Това не е точно мап, смисъл. Да, той е за такова, за Arms Race. А така, момче. Чай, че тук един ме бие нещо. Бан Ясо. Бан Ясо. Не Aurelion Sol, бе! Вътре, кой игра Aurelion Sol? Ами аз. Ти го нямаш. Да, знам. Аз защото никога не съм го играл. Аз. Според мен е готин. Да, бе. И петите са много лесни с него. Флейта само. Еми, много ясно. Много ясно, че искам. Не бе, бате, за какво? Ясно, моля те. О, бак на ускол! Ясно. 007. Бате, как ще банеш Райс, бе? Това не е тъпото нещо. Райс ли? Не, Райс е супер лошо. Е, фак, това не му става. Аз вчера на ранкет направих една игра с Райс 16-0. Аз вчера на ранкет направих, не знам дали играх ранкет, мисля. Доки аз вчера направих бати плея на интроботове.
Между другото, много хипер забавно си играят интро ботове. Как ще върнеш Blitzcrank, бе? Това сигурно е Blitzcrank года. Не, буквално, в смисъл... Хипер... Хипер забавно ти е някакво... Хипер мъртит. Да, буквално разбираш, че не си толкова слаб, колко ти е. Е много мъртит. Не, не се възикам, интро бота е да си хипер готин. Да, ма хипер мъртит. И някакво идва четвърта минута, аз вече съм фарм на фарм 300. Бе, искам ти му топ. Демо топ възгарен. Ой, ме тук ще нали кеви, значи риб ми. Чай, че тук ме убих пък. Ба, то му ме дразни. Има два му тенемите, има да не ме убият. Еми, защото ме правиш 4 минути. Чай, че съм нупче. А, така, поне го цели това. О, значи на ранка ти имаме твич си. Чай, чай, тихо, тихо, тихо. Искам да стих. Искам да чувам футстепс, чакай. Така. Може ли да? Да, може, защото аз се научи. Убим агент 007. Бъде, ти са те или ти има? Но има същия... Чай, само намаля. О, още и много скоп, яко. Ама те ли ти има и мазет, който ще ни... Който ще ни даде няколко патки в газовете. Той не е псуван. Това не е псувняник. Какво патка в газа не е псувняк. Какво се няма да ти отдачи? Да ти бера лайката, вика. Да, бе. Не, нищо съм казал, но си кух. Аз съм казал, че нещо си казал с чена. Вика да ти бера лайката. Че, взех си Пепе Байзен. О, Байзен е тъп. Най-тъпто оръжие в играта. Да, веки ти ще правиш гивауей на Байзен. На ски на Байзен. Оти прегивауей на лига, бе. Факаното е, че няма откъде вкарам такова. И отделно, мисля, то гивлайна, разбираш, че е базик. Аз го направих, защото Жожи беше направил за 4 или за 6. За 8. Чай, извинявай, много го подценявам. Но някакво Жожи с две вида, някакво колко субскрайбър събра. Аз съм много повече труд, съм събрал много повече. В смисъл, много по-малко реално. Въпреки, че аз най-много субскрайбъри съм получавал в началото някакво. В началото, примерно, за един ден получих 12 или 13. Еми, браво. И дори ти коментира видеото. Ой, аз тук ще убих един с USPS. За това ме убиха мен. Въз. Ей, сега ще дай будуки. Не, отивай. О, аз съм в замъчето! Ба! Зигър бепти. Докато не си свето са очкиски някой. Аллах Акбар. Доки? Чай ще тук да правя Аллах Акбар. Аре бе, имам още три опита. Не е очкиски някой. А. Таня е някой. А? Там е някой. Не. Добре, може един опит. Да. Един от нашия клас. Кой може да е? Муди. Вижич. Не. Това е вашия клас. Как бе във вашия? Във вашия клас, в смисъл? Във вашия клас ще идвам. Е, в Бразилия. Повикаш? Бижич идва във вашия клас. Да, но ти защо каза Бижич? Какво? Ти защо каза Бижич? Просто казах Бижич. Да, бе. Добре, приеми, че... Аз ти просто си каза Бижич, а това не разговарям. Бижич! Ти не казваш и Бижич на рандом, в смисъл. Добре, значи... Те я помисля. Ти вече нямаш опит и смисъл. Да, бе, знам.
Не, аз съм много прозва. Може да си иска бъде на опитив. Но аз съм тъп. Иш. Еф, нах, те. О, аз съм трети от отбора. И това беше от този епизод.